Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Както вече виждате, качихме и следващият. Малко по-раничко, отколкото по принцип качвам, но няма значение. Знаете, утре качвам последният клип, който ще бъде заснет в деня, в който си стоям по принцип. Защото от понеделник заминавам за море, така че може да очаквате евентуално някакъв TikTok оттам. Разбира се, и доста Instagram сторита, постове, не знам дали ще се харесам да се кача. А клипове, спокойно, клиповете ще си ги има, знаете, аз никога не ви оставям без това. Така че сега искам тежко да пръсете лайк бутона, за да съберем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Здравейте, господине. Когато всички ти казват да си позитивен, не. Но не ти идва отвътре. Не. Ама не сте бил моряк? Не. Никога. А бихте ли станал? Не. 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 Вие сте твърдо не. Да. Къде бихте предпочел да ходите на море или не. На... Не ходя. Ако имате възможност, къде бихте отишъл? В България или в чужбина? Не, в чужбина не. Често ли отговаряте с не? Може. Може. Здравейте, господине. Стреснах ли? Кажа така, когато имаш две думи в речника, може и не. Майчице мила! Това се усети, че го снимат накрая. Оставя, че чак. Ко ще искаш, бе? Ще искам и ни презервативчета, че приятелката ми вечера ще ме запознава с тяхните и може да остана да спа в тях. А, така! За 20 стотинки, какво е това, бе? Да вземе два за всеки случай, за майка ѝ. Знаеш ко? Ко? Тя има много хубава сестра и се носят много супер. Сестрата! Ей, дъртата мастия. Ето, казах ви! Пак съм аз. Абе, ти знаеш, че майка ѝ голяма мръсница. Ще искам още един презерватив. Хубаво е, добре. А това дали не е баща ѝ? Дъще, хайде, кога ще оди? Кои време стана? Не знам. О, ето го, бързо, хайде, бързо. Първо съм правил око. О, тази вечер се надявам да имам късмет. Аха! Май, май! Много, много лош късмет. Е, тя майката прекрасна направо. С брада до колене. Айде изражението сега. Да, да, чакай да се моля с моето. Като призрак погледна. Мамо, татко, това е приятелят ми. Ние много се обичаме. Той е изключително умен и грижовен. Аха! Той също много ме обича. Надявам се да се харесате. Това е най-доброто момче, с което съм била и съм готова да прекарам живота си. Виждате как се обичат малко. Виждате колко са хубави. Запознахме се на един рожден. Какво ти? Блед не се виждаш? Ох, не питай. Блед! Лошо ми е, може ли да ни успея? Може, разбира се. Ето, веднага. Айде де! Кога ще го покажат? Котикаш нещо, не знаеш, че си толкова срамежлив. Аз път не знаеш, че баща ти аптекар. С ножа яде! Какво искаш, бе? Ще искам и ни презер... Затова дори пред непознати хора не коментирай какво искаш и защо. Чуйте ме всички. Ао, полицията ли е? От днес забранявам слънчогледа, защото той е вреден. Нарушителите ще бъдат наказани с затвор. Гамени с гамени. Ало, полицията ли? Бързо и лати тука. Хванах двама да чоплят семки! Айде, в затвора! Дърта проститутка прави свирка на клошар. Обаче без видим резултат. И му казва, че... Добре. А той дяволито отговаря. Да, обаче вече е чист.
Как да си го изкъпеш? Че труда краси човека. И да си бачкат грозните тогава, бевата, мере, какво ме занимава? Той просто е забравил да затвори вратата на ада. За там мръсна жега друго обяснение просто нямам. Да нали? Знаете от мене, мъж без пари го обича само майка му. Как само по лицето на един човек преценяваме дали искаме да му ближиме мястото, откъдето пишка. Забелязал съм, че жените винаги носят щастие. Първо си щастлив с нея, а после без нея. Знаете ли каква е разликата между жената и комара? Ами комара не го галиш докато смуче. Оф, беби, аре престани, не искам да се карам как с тебе сипа повече. А значи вече искаш с друга да се караш, така ли бе? Така ли бе? Момчета, спрете да казвате на момичетата в социалните мрежи, че са красиви. Кажете го на приятелките си, да не им го казвам аз. Много ми се иска да изнаверя тази вечер, но проблема е, че съм необвързан. Не съм от хората, които търсят секс само за една вечер. 10-15 минутки са ми напълно достатъчни. Нали? Се палим, сърцето ми е толкова голямо, че мога да обичам поне 7 парцалчовци наведнъж. Тъгни трима приятели долу в коментарите и ако до 3 минути не ти отговорят, трябва да те заведат на море. Казвате, че труда на края. Не ми се ходи на училище. Да минавай. Майка ми. Да минавай. И го търкала на там. Да минавай. Давай, давай, пътувай. Никой не да те минавай. Пита дали искаш или не. Тест по математика, мозъчите ми клетки. Умират. Ще се струшиш ли ти, ве? Защо се струши? Кво стана? Не мога да палите. Няма палене. Леле, майко! Горкия гол! Той я го потруши! Не мога да пали. Ненормалник! Когато се скарам с гаджето ми и отивам да се извиня. Излез на прозорите! Обичкам те, любов моя! Вижте го! Ай! Пърнала хиляди, обаче не го опъраха. За сексуалния тормоз върху мъжете. Да видим какъв. След като се явяват по къси полички и си по боди. Да, нали? Си какво, па после ми ние сме били обект на сексуално желание. Еми сексуално желание, аджеба, ама облечи се катората, не мисъл. Катората. Да се видят само зрънцата си си турала тук да се видят. Да се не видят и си облеко една куса пола, като седнеш и едно отдоле нали? Мигалецо ти се види сега. Нали малко, нали, как да кажа, тъпо, но дай продължавай нататък с конвекцията. Много добре казано. Най-добрата машина на света. През 2000-та година учените кръстосват тухла, танк, атомна бомба и змия. Получава и... се Nokia 3310, най-неунищожимото нещо на света. Толкова е здрав, че ако го изпуснеш кенефа, ще ти трябва нов кенеф. Ако го изпуснеш на крака си, ще ти трябва нов крак. А ако го изпуснеш на лицето си, ще ядеме жито. Батерията е за вечност. Има истории за телефони, на които вече 20 години батериите им все още седят на две чертички. Майко мила! И бащата на 7 годишния Иванчо му казва, ще ти купя нов телефон, когато то се щупи. Вече има внуци, но не е нов телефон. Разбира се, няма как да не споменем змията. Най-добрата игра. Най-добрият телефон. Имал съм такъв. Писали, когато не му дадат марсиански. Само 3 месеца Джингъл Белс. Джингъл Белс сам вкъщи. Топла студ мраз. С нами бе. Ей, смразнах се да знаете всички тук щастливи. Ей! Много сме щастливи. Подаръци да има за всички от сърце. За новата година да паднеш по лице. Ей, писна ми от тази тъпа Коледа бе. Само 3 месеца. Иначе съгласен съм за сам вкъщи. Умръзва да го гледаш всяка година и най-накрая спрях да го гледам. Моля! Сега ще окажа, че това куче рисува по-добре от мен, така ли? What the fuck? Вете трябва да направи. Майко мила. Ева! Стоп! Е, не съм очаквал такова нещо от куче. Момче след раздяла. Така, стягай се. Стягай се бързо! Кой звъни? Я, брат, как е? Добре, чух, че Йоанна ска с теб. Не, не!
Тя днеска с мен, аз къса с нея. А, добре, хайде да излизаме малко, за да забравим тези неща, хайде. Хайде да излизаме. Хайде, чао. Давай. Спокойно. До една-две седмици вече си топ. Ами хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.